Къде сте, пилота G? А тук е базар, къде пилота G сте, половината се капо останат. Е, айде ли сте капо тази година, батко пак ще отхлебне на една схема. Слушайте сега каква схема съм набарал, защото няма да повтарям. Наградата е толкова голяма, че на мен мидия се включа. Значи, фащате си устройствата, телефони, лаптопи, компютри и таблети. Навирате се спешно веднага и на момента в било ДГ, там откъдето аз не излизам, и почваш да се оглеждаш за томбовата, ще е внимателно, за iPhone 15 Pro. Про, брат, с три големи хапчета отзад, камерите, чувиш какво ти казвам. Цъкаш на офертата, купуваш си промо пакет и си ти. А не само се държиш за пакета, купуваш си промо пакет и лашкаш, брат. И да не съм чул после, че няма ти шанс да сте газари. Али разба, iPhone 15 Pro. Ай, дърпайте към BLBG, лашкайте специалните оферти, да ли бъде излашкам аз. Яма регистри и мене. Абе, купи колко трябва оферти сега, не дей ми задават тъпи въпроси.